постоянно нашето предаване, разбира се, и всички медии, трябва да сме изключително внимателни по пътищата. И това го доказва и една тежка катастрофа, която претърпя рапърът Иван Динев Остата, с когото имаме връзка сега по телефона. Слава Богу, Иван е жив и здрав, така ли е? Добро утро! Добро утро! Добро утро и на всички ваши зрители! Как се чувстваш? Какво се случи, Иване? Сега, слава Богу, чувствам се добре, за разлика от миналата седмица. Тя се случи катастрофата точно миналия петък. Аз се връщах от снимки. Отдавна не съм на музикалната сцена няколко години. Решихме да направим една прекрасна песен за смех мия. Отидох да видя родителите си на връщане. Всъщност бях спрял. Това е абсурдното в цялата ситуация. Бях спрял за друга кола, за да отдадем предимство на движещ се тир с ремарке, който се движи по пътя с предимство, и няколко секунди по-късно един изключително силен удар, който не знаех от какво е, ме удря отзад в колата и оттам ме изпраща в ремаркето на тира. Оказва се, че това е било автобус. С кого беше в колата? С кого беше в колата? Сам ли беше? Бях само с моето куче и всъщност това по-късно, така този ужас, който се случи, аз си давах сметка добре, че наистина съм бил само аз и нали, кучето му няма никакви наранявания. Защото абсурдна е цялата ситуация, разбирате ли, нали, когато стоиш, изчакваш и се случи нещо такова. И това е всъщност нещото, което не мога да разбера и може би ще се изясни в последно делото, което ще последва. Защо така е там? Защо не ме... Ти имаш ли обяснение за това? Имаш ли обяснение за това? Защо се случи така? Какво се е случило на шофьора на тира? Не, на автобуса. На автобуса, извинявай, да. Да, аз докато бях спрял, чух стрежещ звук от железа и... Това, и даже си помислих, че нещо в тира, не е наред спирачките, а то се оказало, че автобус се задава отзад. Единственото му обяснение, което така, аз не съм специалист, надявам се експертизата да го покаже, е, че или спирачките на автобуса не са били наред, а той е пълен с работници, това е автобус на рудници на Мини Марица Исток. Или това, или е разсейване на шофьор. Любопитното е, че докато бях на земята, мисля, че беше свидетел, над мен се говориха хора, и той каза, че го има всичко записано на видеорегистратор, но в последвалия протокол не виждам да е отразено това. Може би е така подходящ момент да апелирам, ако този човек ме чува и това го има записано на видеорегистратор, този запис на тази на това происшествие, на тази катастрофа, да се свържи с мен. Много ти благодаря за това включване. Не звучиш добре, но ти пожелаваме целият екип здраве, дано скоро да се възстановиш. Благодаря. Най-важното нещо е само да кажа, че е лято и хората бързат за морето. Няма да бъдат разумни на пътя. Това е много важно. Да пазят освен нали, себе си и другите. Така че това е моят апел, който наистина радвам се, че не съм част от статистиката. Получих много поздравления от мои колеги и приятели. Най-интересното поздравление беше от една софийска траурна агенция, която ми каза: желаем ви бързо възстановяване. Радвам се, че не ползвахте услугите ни. Много ти благодарим. Благодарим ти. Скоро възстановяване, надявам се, чувството ти за хумор да не те напуска. Благодаря ти и те очакваме в нашото студио, когато решиш. Благодаря. Останете с нас.